Какво става, хора? Аз съм Ники МБГ и днеска играем FIFA 16 Draft Simulator. Знаете, че че сега се тегли FIFA 15. Се опитам да си изтегля FIFA 16. И ако искате FIFA 15, пишете долу в коментарите FIFA 15 или FIFA 16. И сега ще играем на Foot Draft Simulator. Тя според мен е интересна игра. И сега ако не знаете как се играе, трябва да правим рейтинг. И нашия рекорд, тази поредица, ще направя на рейтинг 190. Дали ще достигнем 190? Ще видим в този интересен епизод на Драфт Отбори. Тук избираме Модрич. Мисля да направя в един епизод поне по 3 драфта. Те минават бързо. Тук Коентрал. Тисон. Тук много добър избор, но аз мисля да избера Дани Алвеш. Или Алвеш не спада. Касияс. Но аз ще избера този вратар. Кошчелни. Но добър. Филип Елиш. Ще сложа Филип Елиш тук и не се вдига рейтинга. И Кейн. Не, Кейн не сте. 97. Трябва да ни се падне един играч. 187 от първия път. Даже може 188. Хора, 187. Гарет Бел. Звяра Гарет Бел. 188. Иванката. Иван Ракитич и Рамос. И хора, сега направихме от първия драфт направихме 188. Сега ще ги подредим. И да започваме да... треньор. Ван Гал. И започваме сега с симулация. 188. Направо Роналдо, Суарес, Гризман, Хамес Родригес, Модрич, Тисон, Коентрал, Уиш, Отаменди, Дани Карвахал и Отаменди и Алвеш. И почваме. Сега играем в първи мач срещу Волсбург. 2 на 2, 3 на 2, 4 на 3 и 4 на 3. Отаменди вкарва 2 гола, 1 и 2 Коентрал. Много добър матч. Сега играем срещу Саутхемптън. Гризман и Отаменди правят резултата 2-0 и отиваме на полуфинал. Тисон, Фабио Коентрал. И на финал сме срещу Барселона. Кристиано! И гол на Кристиано в 39-та минута и отваряме паковете. Премиум гол пак ни се пада. Лихштайнер. Добре, първи пак. И сега първи Rare Player пак. Пепе. И Бонучи, Насри. Буфон. Браво. Много добър. Пепе ни се пада. И Буфон. Добре, сега втория драфт. Избираме легендата на Германия. Тук Звяра Гарет Бел и Ралто Крило. Тимов да стисна на Роналдо, хора. 99 Кристиано. Иниеста. И Парехо. За сега доста добри. Филип Елиш да сезън и тук избирам с най-голям оверал. Руснак. Налдо. Варан. Идеално. И тук ще го сложа да не тигнем. Ето. Така. И вратар имаме. Тук
лош избор. Алба и правим 97 кеймистри. Трябва да не се падне едно ръба или нещо такова. Елен. И Левандовски. Добре, трябва ни един халф. Павел Коентрал. И ето го! Team of the Year Серхио Рамос 187 кеймистри. Много добър Серхио Рамос. Добре, Единсон Кавани и Сао. Сега да си подредим играчите. 188 кеймистри. Сега, менеджер ще ни бъде... Я някой дига ли рейтинг? И вземем холандеца. И почваме. Много добра атака. Team of the Season Кристиано. Сега, Руснак. Филипе Луиш и Иниеста ни извеждат напред. Да играем срещу Тотман Хоспар. Филипе Луиш. И Филипе Луиш прави резултата 1-0 и така завършва. Кристиано. Иниеста. Рамос. Филипе Луиш. Победа с 4-0 на Сток Сити и финал е срещу Манчестър Юнайтед. Серхио Рамос. Крис Молин прави резултата 1-1. Рамос. 2-1. Джонс. 2-2. Кристиано. 3-2. Варан. 4-2. И Депай прави резултата 4-3. И ние побеждаваме отново в този драфт. Джамборея плея спрак. Добре, хора. И на нас ни се пада. Team of the Season Канте. Хора, Team of the Season. Язо е. Коноплянка. Диел Кошта. Ханданович. Матич. Пасторе. Много добри играчи, но най-добрият Team of the Season Канте. Добре, хора. Моите карти. Я да ги видим. Добре, ето. Най-добрият е Канте, Хамес Родригес, Диел Кошта, Коноплянка, Ханданович и Матич. И последен драфт за тази поредица. Иван Ракитич или Арло. Ляво крило, Коноплянка. Централен Суарес и Ръла. Не. Меси няма да се падне в този епизод на Драфт Говор. Освен ако не ни се падне в резерви. Мюлер и Team of the Season Модрич. И Дани Карвахал. Марк Барстра. И Гари Кейхил са ни защитници. Сидем. Team of the Season Бускетс, хора. И Филипе Луиш или Гая. Филипе Луиш. И ето, хора, изтегли се FIFA 15. Най-накрая. Очаквайте епизод на FIFA 15 днеска. Team of the Season Давид Силва, добре. Слагаме този на кам позицията на Сиемо. И Кристиано. Ето го, че Кристиано ни се пада. Лоренцо и Синие. Дали ще ни се падне звездата на Барселона? Лео Меси. И за сега май няма да направим 100 и... няма да направим 100 кеймистри. И сега Тони Крос. И ето го. 80... за малко, хора. Нищо. Добре. За сега е 176. Сега да видим дали ще ни даде поне още малко рейтинг. Но мен.
Сега всичко зависи от менеджера, хора. Дали някой ще вдигне с едно? Не. Ми хора, направих 186, но дали пак ще спечелим. Играем срещу Шалке. 2 на 1 Карвахал и Роналдо. 3 на 1 Бускетс. 3 на 1. Сега срещу Наполи. Филип Елвиш прави резултат 1 на 0 и той вкарва единствения гол в матча. Срещу Ювентус. Гол! Марк Бартра, защитника на Борусия Дортмунд, отбелязва. Сега Луис Суарес и Модрич. Агуеро вкарва за 2 на 1. 3 на хетрик на Суарес. И сега гол пак. Янгън Вива. Мега пак. Коке. И първия ни информ. Ходби. И последния ни пак. Сием Тиаго. Добре. Тиаго. И хора, мисля това да бъде края на Draft Glory. Ако ви е харесал клипът, дайте един лайк и до следващия път. Чао!